Благодаря. Здравейте на всички! Много се радвам да ви видя. Преди всичко искам да благодаря на всички вас, защото през цялото време, както знаете, и аз попаднах в ръцете на COVID. И вероятността да оцеля беше много малка, бих казала даже минимална. Но благодарение на всички вас, на вашите молитви и на всички хора, които ме подкрепихте, в момента аз съм тук пред вас и имам възможността да ви благодаря. Господ е велик и през цялото време Той беше до мен. Не ме остави за миг. Аз усещах Неговото присъствие, което ми говореше и ми повтаряше: успокой се, всичко ще е наред. Успокой се, спокойно, спокойно. Тази дума просто не спираше, повтаряше се в ушите ми, защото аз не можех да контролирам дишането си и бях на кислород. Тези от вас, които са запознати, на 16+, което беше максимума. И докторите, когато дойдоха, един от тях ми каза: не знам на теб какво да ти кажа. Много си зле. Белите ти дробове са на решетка. С колегите разговаряхме. Единственото, на което разчитаме, е това, че си млада. И аз тогава единствено разчитах на вашите молитви и на това Господ да се смили над мен, за да мога да оцелея, да дойда и да го хваля пред вас. Разбира се, това се случи, защото след 4-тия ден вече аз почнах да се чувствам по-добре, което беше, може би, чудо за всички останали, защото те ме видяха в какво състояние. Аз не можех нито да вървя, нито да дишам. Бях получила пристъпи. И хората около мен, които ме бяха видяли в какво състояние бях там, за тях това беше също едно чудо и ме наричаха момичето чудо, което успя благодарение на всички молитви и подкрепи да се изправи на крака и в момента да благодари на Господ. И на вас, разбира се. Благодаря ви много.